днешния клип ще сменяме предавките на скутера. Както виждате, вече съм свалил първичните предавки. Ето ги. Това са стокови. Малък гути F12. Виждате самите зъбни колела, формата. Спортните, които ще сложа, са на малоси 13-44. Намират се в Scooter House. Утре, като отида да ги взема, ще ги набиеме с тяхния механик Сашко. На капака на предавките и тук на тази ос. Защото нямам прес и ще ги сгубя. После ще видим какви настройки ще са нужни. Ролки, карбуратор. За да тръгне още повече. Надявам се с тези предавки да удариме 100 и малко. Като максимална скорост. Ето вече предавките са набити новите. Това са стоковите, 52 зъба. Новите са вътре. Сега слагаме на нова гарнитурка. После сипваме едно ново масло. И ще направим тест. Ето, дойдохме до Scooter House отново да вземем ролки. Взехме 4,3 грамови ролки. В момента е с 5,5. Леко е умрял на старта. Но пък има максимална скорост. Не достигнахме 100, 90 сме, но върви много приятно и държи хубави обороти с 60-70, не се мъчи. Ето. Седнал съм си на тротуара на Сливница и Константин Величков и си сменям ролките.